От жертвоготовност. Наистина сега играч с номер 8 рискуваше им контузия. Дамян Стоянов влиза с номер 6 на мястото на Николай Стоянов, който получава, виждате, одобрителните възгласи на залата и поздрави от своите съиграчи. Ние, понеже сме свикнали да бъдем полифункционални новинари, докато трябва тази атака на Норвегия, ще кажем, че имаме една много добра новина от тази атака на Унгария. Имаме добра новина от Норвегия, че броя на жертвите е ревизиран и са вече според официалните власти в Норвегия те не са 93, а само 76, което е доста по-добре, независимо, че естествено трагедията остава с огромни размери. Атака за България, Нацкин, зона за унгарците 1-3-1, която не работи. Тенчев. Дамян Стоянов към Нацкин отново. Нацкин през трима и успява да достави топката до Алекс Симеонов, но той пропуска под коша. И в крайна сметка отбора на Унгария стига до борбата под своя кош след овладяната топка от Мартон Варга. Минута до края на първото полувреме. Минчев иска прекъсване, ако получим кош, за да има възможност за добра последна атака в последната четвърт, преди полувремето, във втората четвърт. Като разграден двор е защитата на унгарците. 24 секунди в атака. И прекъсването си остава. 40 секунди и 6 десети преди края на първото полувреме. Тайм-аут за Любомир Минчев и българския национален отбор. 41 на 16 е резултата. 25 точки преднина за България. Предполагам, че идеята на този тайм-аут е как да се построят две нападения на България и то резултатни. Тези 40 секунди. И затова трябва първата атака да е къса, да се атакува някъде около 8-та секунда. Иначе най-резултатен за българският отбор остава Павлин Иванов със своите 17 точки. Тенчо Тенчев има 5 точки и 5 борби. Алекс Симеонов е вече с 6 точки, с 7 Николай Стоянов. При унгарците най-резултатният е с 4 точки. Това продължава да бъде Довош, който отдавна не е на терена. И общо взето предстоя твърде малко време там. Но за да не използва треньорът този 210 см състезател, вероятно той наистина има някакви здравословни проблеми. Не мога да се го обясня по друг начин. Не. Аз смятам, че просто той не е достатъчно подготвен физически, за да играе дълго време на терена. По принцип, тези ранно израснали момчета на тази възраст 17-18 години. Довош е роден на 29 декември, още не е върши 18, ще направи това през края на годината. Просто бързото израстване води до проблеми с колената, няма достатъчно сила, няма достатъчно здрава мускулатура и няма как да се форсира и да играе толкова дълго време. Нарушение. Баскетболиста с номер 9 Сома Ашалош. Ашалош, всъщност трябва да е правилното му произношение. Нацкин отново. Няма да бързат обаче нашите, както виждам. Алекс Симеонов. Фаул в нападение. И сега ще има 17 секунди и 9 десети за нападение на Унгария. Тоест те ще имат последната дума в тази част. Освен ако не направят някаква глупост, но виждам, че българите се нареждат за зона преса на цял терен. Грузия и Люксембург са направили страшен матч. 105 на 98 за Грузия. Вкарали са 203 точки в днешния двубой помежду си. Имало и продължение на този двубой, което малко е помогнало за резултатността. Димитър Петров се връща на терена. Опит за преса. Добра защита на българите. Тук трябваше Нацкин да помогне, за да се спре дрибъла малкия Наги. Връщат му с хендоф Варга. Димитър Петров срещу него 3 секунди. И въпреки всичко се освободи играчът с номер 9 Сома Ашалош, но пропуска след 20 минути.